Точно преди 10 години за любителите на културното танцово изкуство над 18 години към Обединена общинска школа по изкуствата в град Несебър специално е открито танцово студио Месамбрия. Участниците в него вечер след работа изучават автентични хора от всички музикално-диалектни фолклорни области на България. Според ръководителя им Тони Йодо, за тях танцът е не толкова изкуство, колкото развлечение, удоволствие и разтоварване от ежедневните проблеми. И не на последно място, потребност от повишаване на националното им самочувствие. Танцово студио Месамбрия е през 2007 година на несебърска сцена по време на първият общински преглед на самодейните състави в община Несебър. Стартът е успешен и благодарение на голямата любов към изкуството, което правят, и на неуморния труд, който полагат по време на постоянните репетиции, Несебър се утвърждава една силна любителска група за изучаване на български народни хора към Общинската школа по изкуствата. Така започват да се редят участие в различни общински, национални и международни фестивали и конкурси. Старопланински събор Балкан Фолк 2007 Велико Търново. Национален фестивал Хоро Севия и Извила София. Международен фолклорен фестивал Фолклория 2009 Карлсруе, Германия. Международен фолклорен фестивал Рим, Италия. Национален фестивал за школи и клубове по български народни танци Русчуплинска среща, Русе. Концертно турне Кемер, Турция. Национален фолклорен фестивал Болярско надиграване, Велико Търново. Международен фолклорен фестивал Несебърски накид, Несебър. Национален фестивал на любителските клубове за народни хора Пролетно хоро, Велинград. Емоционалните изпълнения на танцорките от студио Месамбрия, както и положителната енергия, с която те зареждат всеки път своята публика, вдъхновяват десетки други и се превръщат в генератор за създаването на сродни групи на територията на община Несебър, като на някои от тях стават дори кръщелници на имената им. Танцово студио Месамбрия ражда още една своя рожена – инициативата «Коледно веселие», благодарение на което всяка година по време на коледните празненства в Несебър се събират любителски фолклорни групи от общината и областта и заедно с гостуващите състави от цяла България създават една музикално-танцова феерия, като представят изпълнение на най-доброто от най-новата си продукция и организират надигравания помежду си. Така със своите благослови, песни, музика и танци и в очакване на коледното тайнство поглеждат напред към едно ново начало, изпълнено с повече енергия и заряд,
с повече мъдрост и разум, с повече усмивки и доброта. Добър вечер, скъпи приятели, жители и гости на град Несебър. Благодарим ви, че отново сме заедно. Този път, за да отпразнуваме 10-я рожден ден на танцово студио Месамбрия при Обединена общинска школа и студията Несебър. И тази вечер те отново ще бъдат стилни, елегантни и, разбира се, много емоционални. Да им е честит празника! Стой, я то, что говорят о нашей любви.
една кола, приятели да си останем верни, верни до смъртта. На здраве и добре дошли, да дигнем чаши за кола, приятели да си останем верни, верни до смъртта. Наистина много се радвам, че отново сме заедно, събирани естествено хорото. Българското хоро, за което и сега продължават много учени да се опитват да докарат, че е свързано с космическото. И наистина нашето хоро се явява един естествен ретранслатор на космическа енергия, но и нещо повече. Той е един мощен генератор на психична, физична, биологична и духовна мощ. Наистина ще бъде прекрасно, ако прекрасните танцорки от танцово студио Несамбрия днес, тук на тая сцена, успеят да предадат от тази космическа енергия и духовна мощ, поне частичка и на вас. Приятни минути и честит празник на танцово студио Месандрия и всичко.
Обединената общинска школа по изкуствата е едно уникално явление в община Несебър. Години наред нейните преподаватели издирват млади дарования, развиват техните способности и повишават естетическия им вкус и критерии. Нещо повече, чрез възпитаване в опазването на нематериалното духовно-културно наследство, допринасят за запазване на българската идентичност и родова памет в днешното време на световна глобализация. Вече 10 години танцово студио Месамбрия е също част от тази школа. А днес, за да ги поздравят за рождения им ден, тук при нас са деца от класовете по народно пеене и български народни танци при Обединена общинска школа по изкуствата Несебър. Вашите аплодисменти! Дай на горе белого.
точно се е зародил танцът, но със сигурност знаем, че тялото е заговорило първо. Може би много преди да се появят думите. Някак си е станало. Може би след дълго взиране в прилива и отлива на вълните или в смяната на деня и нощта. Но хората са осъзнали себе си като част от ритъма на живата вселена и са затанцували. Тъй тупал ритуалния тъпан. Туп-туп, туп-туп. Този универсален език бил толкова ясен и недвусмислен, че всички го разбирали и нямало нужда да се упражняват дълго в ученето му. Така както стъпвали и ходили, както свивали дланите си в шепа, за да отпият глътка вода. Просто и точно. Две стъпки напред, две назад. Туп-туп, ръка в ръка, сърце до сърце. Thank you.
заради тях, децата, нека ние станем брод. Те да продължат нататък към щастливия живот. Нека продължат пренесли родов корен в памета, стародавните ни песни, днес родената мечта, гордата си кръв и вярата в Божи дух Отца и Син, за да пребъде с тях България и нине и вовек. Още един специален поздрав от пеещите и танцуващи деца на Обединена общинска школа по изкуствата, град Несебър.
в песните им родината в шевици свети с най-дъхави и сочни цветове. И в живото огнище на сърцето ми все огъня на паметта кладе, да не угасва спомена за корен, за род и майчина сълза. За 10-те години от своето създаване танцово студио Месандрия се здобиха с много приятели от близко и далеч. Днес, да ги поздравят с празника им, тук са представителите на фолклорна формация Македонка при Народно читалище Яна Лъскова, 1905, град Несебър, с ръководител Вера Александрова. Ищу белое небо, ищу бяло небо. Ищу, ищу белое небо, ищу бяло небо. Ищу.
създават, с песента възкръсват опазени през тъмни векове, на пазбата шевици пъстри, на кръста златни павки две. А под невестинските ризи се шмугва вятърът южняк, щом сбухнали къде ли слизат към извори и корен пак. Вървят през сънени баири, през били самодивско и пелин, а плитките им смоци се извиват и гънат край сукмана модро син. Морето еква, грабва песента им, ситно стъпят сърне на момите и с несебърския кълдъръм мегдан. Пустите им с звезба обшити нижат своя жив гердан. Ситно стъпят, лекичко подвикват, гъне се хорото като змей. Ей, че хубост! И сърцето литва, и молитва песен на люлей. Thank you.
уважаеми дами и господа, танцово студио Месамбрия при Обединена общинска школа по изкуствата град Несебър. Нека сега посрещнем с аплодисменти и главния виновник за тази прекрасна вечер. Хореографа на танцово студио Месамбрия, господин Тони Йоков. Обединена общинска школа по изкуствата, град Несебър, господин Данислав Кипеев. И сега за мен е удоволствие първо да дам думата на господин Златин Чаушев за поздрав от името на общинското ръководство. Уважаеми дами и господа, скъпи гости, скъпи приятели, скъпи съграждани, изключителна радост на чест, огромна привилегия и щастливо задължение и приятели от Общинската военна школа и от танцово студио Месамбрия, които днес празнуват своята 10 годишнина. И да ги поздравя от името на Общинското ръководство и на Общинския съвет. Поздравителен адрес от Общинския съвет, град Несебър. От името на Общинския съвет Несебър отправям поздравление по повод на светия рожден ден на танцово студио Месамбрия с художествен ръководител господин Тони Йоков. Годишна история. Нашето танцово студио достойно демонстрира продължаването на фолклорните им традиции, като с дейността се дава пример на млади и стари, с които сте успели да запалите огъня на българското, автентичните ни обичаи, танци и култура. С вашата културна дейност и участието и в най-различни мероприятия от дейността на общината, вие допринасяте за съхраняването на българската и българската традиция. С гордост приветстваме вашите изяви. Това за нас е чест, която смятаме, че е правилният начин да възпитаваме и предаваме автентичния дух на истинското българско изкуство, на изконния български фолклор. Не на последно място бих искал да ви пожелая много здраве и още много години активна дейност, която да радвате жителите и гостите на нашата община. Председател на Общинския съвет на Север, господин Румен Колев. Получени са поздравителни адреси, цветя и от господин Милчо Василев, ректор на Академия за музикално, танцово и добродетелно изкуство град Пловдив. От приятелите от ансамбъл Пирин, град Благоевград. От господин Милчо Василев, хореограф и заместник-председател на Съюза на музикалните и танцови дейци в България. Поздравителен адрес от танцова група Фолк Палитра, град София. От Народно читалище Димитър Динев, 1937 година, град София. От танцов състав Равдалина при Народно читалище Гоце Делчев, 1943 година, село Равда. Цветя и поздравителен адрес от Общински съвет на БСП, град Несебър. От Народно читалище Яна Лъскова, 1905. От танцов клуб град Поморие. Цветя и поздравителен адрес
и от общински съветници от групата ГЕР. Приятелски поздрав от танцов клуб Емоция, град Ставрешково, който представител за наши гости тази вечер. Светя от фолклорна формация Македонка. Благодарим ви, скъпи приятели. Още веднъж искам да ви благодаря за това, че уважихте труда и таланта на тези красиви дами от танцово студио Месамбрия. И на хоро, като на хоро, нека се правим всички позволения да се играем от публиката. Благодаря ви!